Остра реакция от БСП, след като Елена Йончева беше номинирана за евродепутат от Движението за права и свободи. Рано или късно зависимостите лъса. Как реагира самата Йончева? Градският прокурор на София Христо Кръстев в специално интервю за Нова. Какви доказателства има обвинението срещу бившия главен секретар на МВР Живко Коцев? Задържаха за 24 часа журналиста Димитър Стоянов. Жертва на нападение или самият той е нападател? Търсим отговорите в новините. В очакване на пик на заболелите с коклюш променят имунизационния календар, за да се спре разпространението на заразата сред новородени бебета. И още защо TikTok е застрашен от огромни глоби и евентуална принудителна забрана в Европейския съюз. Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте на 23 април. Партиите са в предизборна треска. Редят листи и правят регистрации. 10 партии и 8 коалиции вече са подали документи за участие в изборите. Изненадващо крачка в дясно направи досегашният евродепутат от БСП Елена Йончева. Тя прие номинацията на ДПС Благоевград. Това е доста социалистите, но пък се хареса на ДПС. А разломът в лявото пространство става все по-голям. Репортерите на Нова продължават по водещите политически теми. Първо към Михаела Карабельова и номинацията на Елена Йончева. Михаела, слушаме те. Добър вечер. За номинацията на Елена Йончева стана ясно късно с нощи от съобщения на регионалната структура на ДПС в Благоевград. Часове по-късно самата тя потвърди новината. В пост в социалните мрежи Йончева написа, че приема номинацията си като признание за свършената от нея работа в Европарламента. И посочи още, че приема подкрепата на партията, която я издига, за да може да продължи да работи в Брюксел по важните за България теми. Кандидатурата на Йончева обаче предизвика остри реакции от страна на БСП. Именно те дадоха път на Елена Йончева в политиката през 2017 година, а в настоящият Европарламент тя отново влиза от квотата на БСП. На този фон, в навечерието на изборите 2-1, се отварят нови разломи в ляво. Ето и подробностите. Номинацията на Йончева получи критики от Нинова. Лидерът на социалистите видя зависимости и я атакува. Рано или късно зависимостите лъсат. За мен много по-рано от вчерашния ден, когато вие разбрахте за тези зависимости. Така че това дава обяснение за прекратените ни отношения с Елена Йончева много преди вчерашния ден. Изненадана съм от арогантността това да стане публично, да стане така помпозно, но не съм изненадана от факта. В социалните мрежи Йончева написа, че решението дали ще се кандидатира зависи от подкрепата, която ще получи за битките и в редица сфери, като спиране на безконтролната миграция и корупцията на национално и европейско ниво. Седмици преди вота разединението в ляво е по-голямо от всякога, а заявеното от БСП обединение очевидно няма да включва едни от преките конкуренти на партията. След регистрацията на социалистите, заявка за вота направи Ваня Григорова, която ще се бори на предстоящите избори в коалиция с Мая Манолова. Нинова беше категорична. Не вижда заплаха в тяхно лице и атакува Григорова само месеци след като я подкрепи за кмет на София. Ваня Григорова излъга 4 пъти за много кратко време. Излъга първо избирателите си, като направи сглобка с ГЕРБ в общината. Без БСП тя нямаше да има този резултат в София. И как мислите, че човек, който за толкова кратко време, толкова ярко и категорично 4 пъти е предавал и хора, и идеи, може да разчита на някакъв успех, но въпреки това и го желая. Ще видим да изпорим. Час по-късно дойде и ответният удар. Григорова отсече. Лидера на социалистите не е конкуренция. Нека да не съм и опонент, тя също не ми е опонент. Ако тя е свикнала да се бори с своите така съмишленици в рамките на партията, ако е свикнала да остракира членовете си и да ги изхвърля, това не е мой подход. Така че нека тя първо да се разбере сама с себе си, а след това вярвам в един момент с партията, едва ли с нея, ще намерим общ език и общ път.
Последният шанс на партиите и коалициите за заявка за изборната надпревара е утре. Все още регистрация не са направили и доскорошните партньори във властта. Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. За новините на Нова, Михаела Карабельова. Коментари за номинацията на Елена Йончева дойдоха от Страсбург. Нашият пратеник Антоанета Николова ще ни каже още по темата. Тони. Да, здравейте. Докато повечето наши евродепутати пакетират без да знаят дали ще се върнат отново или не, потърсихме веднага след като научихме новината засегнатите партии, представителите на засегнатите партии, съответно водача на листата на социалистите и Илхан Кючук от ДПС, с първи коментар. Тя е номинирана вчера от едно от основните ни партийни организации, тази на Движението за права и свободи в Благоевград. Традиция в ДПС е в листите ни да има освен представители на партията, които са доказали своята лоялност, авторитет, работа през годините, така да уважаваме и избора на нашите членове и симпатизанти, когато говорим за един по-широк кръг от хора. Т.е. гражданска квота. Госпожа Йончева беше препозната вчера на областното ни заседание като един от кандидатите възможни за листата на Движението за права и свободи на предстоящите европейски избори. Това не е някаква особена новина при нас. Имаме такава традиция. През годините много авторитетни хора от гражданската квота са попадали в листите на Движението за права и свободи. Няма да скрие, че години наред ние сме работили с нея заедно в утвърждаването на авторитета на България. Включително и по важна тема, като присъединяването на страната ни в Шенгенското пространство. Аз съм удовлетворен, че работата на Елена и на другите ми колеги се оценява дори извън рамките на собственото си политическо семейство. И още на тема предстоящите избори. 10 партии и 8 коалиции вече са подали заявление за участие в изборите на 9 юни. Това обявиха от Централната избирателна комисия. Крайният срок за това изтича утре в 17 часа. От комисията обявиха и списъка на държавите и местата, където ще бъдат разкрити избирателни секции. Все още не е ясно колко точно ще са секциите зад граница. Знае се, че вот ще има в 60 държави, като са посочени 776 места за гласуване. Най-много отново ще има в Турция и Великобритания. Виждате съответно 160 и 131. Следват Германия, Испания и Съединените щати. Право на глас за Европейски парламент имат близо 6 милиона и 200 хиляди души, а с близо 500 хиляди повече са избирателите за националния парламент. Знаете, разликата е, че за вота за Европейски парламент има изискване за уседналост с настоящ адрес в България или държава членка на Евросъюза. Днес в 12 часа на обяд беше активирано възможността на избирателите, които ще гласуват извън страната, да подават заявления за гласуване извън страната. И сега, преди да дойда при вас, погледнах, че вече повече от 150 заявления са подадени и потвърдени за участие в двата вида избори. Крайният срок за подаване на заявления ще бъде 14 май, 0 часа, българско време. Статутът на служебното правителство в новата конституция е грешно заложен. В нея не е ясно записано кой носи отговорност за определяне на министър-председателя, както и на министрите в кабинета. Мнението е на декана на юридическия факултет в Софийския университет, професор Даниел Вълчев. Според него промените в основния закон са прибързани, ненужни и некомпетентни. Съчетаването на надпартиен кабинет с парламентарен контрол при действащо народно събрание е неработещ механизъм, категоричен е юристът. Погрешно е родено, защото хубаво в общата логика на разделение на властите е не всеки да си има някакво къгълче, което нещо да си нишкува вътре, а всъщност органите да са в такова равновесие помежду си, че никой да не може да прави нещо, което не му се следва по конституция. Но с много ясно делимитирани правомощия и компетенции. Доказателства от специални разузнавателни средства и разпити на свидетели са наклонили везните прокуратурата да превърне бившия главен секретар на МВР Живко Коцев от свидетел в обвиняем. Това заяви в специално интервю за нова заместник градският прокурор на София Христо Кръстев. В същото време Комисията за разследване на корупционните практики в Агенция Митници се събра на поредно заседание. Репортерите на Нова с повече информация по тази тема сега. Първо към Стоян Нешев. Стояне, разкажи ни.
Добър вечер. Заместник градския прокурор на София Христо Кръстев обяви, че договорки между Живко Коцев и прокуратурата не е имало. Тоест, дали ако Коцев даде показания като анонимен свидетел по разследването за контрабанда, няма да получи обвинение. От миналата седмица, знаете, бившият главен секретар на МВР е обвинен за участие в организирана престъпна група заедно с още 4-ма и е на свобода срещу 20 000 лева. До сега 50 души са разпитани като свидетели по това досъдебно производство. И още до часове прокуратурата ще поиска от съда разрешение за европейска заповед за арест на Никола Николов Паскал, който към момента е обявен само за общо държавно издирване. Прокурор Кръстев, с какви доказателства Софийската градска прокуратура повдигна обвинение на бившия главен секретар Живко Коцев за участие в организирана престъпна група? Доказателствата, от които се извежда обоснованото предположение за участие на господин Коцев в организирана престъпна група, конкретно са изготвените веществени доказателствени средства, които са приложени при експлоатирането на специални разузнавателни средства, разпитите на свидетели. Имаше ли сделка между Живко Коцев и прокуратурата, той да бъде свидетел с тайна самоличност, а да не бъде обвиняван за сметка на това? Доколкото ми е известно, от наблюдаващите прокурори няма никаква договорност между тях и господин Коцев. Какво ще се случи с наказателното производство? Тези снимки част от досъдебното производство ли са? Които ги виждаме? Да, знам, че по досъдебното производство има снимки, но коментар не мога да направя дали тези снимки, които са изтекли в публичното пространство, са снимките, които са по досъдебното производство, тъй като имам забрана по наказателно-процесуалния кодекс да коментирам информация, която е събрана с специални разузнавателни средства. Ако предположим, че тези снимки са събрани с СРС-та, това означава ли, че за тяхното разпространение може да се носи наказателна отговорност? Разследвате ли теча на информация от това досъдебно производство? Съгласно наказателно-процесуалния кодекс, конкретно член 145А, използването на информация, придобита от специални разузнавателни средства, различна от целта на наказателното производство или сигурността на държавата, е престъпление. А цялото интервю на Стоян Нешев гледайте утре сутрин в Здравей България. Обвинените за контрабанда и пране на пари Стефан и Марин Димитрови са били информатори на Бойко Рашков по времето, когато той пък е бил вътрешен министър. Това стана ясно от изслушването на бившия силов министър в парламентарната комисия, занимаваща се с скандала в агенция Митници. Какви данни са предоставили Марин и Стефан Димитрови? Защо никой друг от ръководството на МВР не е бил запознат с дейността им? Иляна Шишкова проследи заседанието. Добър вечер. Изслушване на практика нямаше. Бившият силов министър и настоящ депутат от Продължаваме промяната Демократична България се яви пред депутатите, за да направи изложение, в което да изложи своята версия, кога и как се е запознал с Марин и Стефан Димитрови. Това обаче не се хареса на народните представители и избухна ужесточен спор по процедурни въпроси. А в този час Софийският градски съд решава дали да остави за постоянно в ареста Марин Димитров. Знаете, малко след задържането си, той се почувства зле и беше приет в болница, което отложи съдебното заседание. И днес прокуратурата твърди, че Марин и Стефан Димитрови са кадрували в агенция Митници и са нареждали на бившата директорка Петя Банкова кого и къде да премести и кого и къде да назначи. Защитата контрира, че Марин Димитров не може да носи вина за евентуалните престъпления, извършени от сина му. И докато съдът решава, с оператора Георги Георгиев ви разказваме за едно от последните заседания на нарочната парламентарна комисия за скандала в агенция Митници. Изслушването на бившия вътрешен министър и настоящ депутат от Продължаваме промяната Демократична България Бойко Рашков започна със скандал. Поводът – данните, че ДАНС е разработвал Марин и Стефан Димитрови от средата на 2022 година. Смятате ли, господин председател, че това е законосъобразно, което се прави тук в присъствието на журналистите? Разнесяването на данни, които са събрани чрез специални разузнавателни средства. Идете и задайте въпроса на шефа на ДАНС, който в тази комисия изнесе тази информация. Всеки следващ път аз ще се обаждам по друг начин. На нетърговия с гласове по време на изборите. На това ще ви учим. Да не купувате гласове по време на изборите.
И след като първоначалните страсти утихнаха, бившият вътрешен министър обяви, че първата му среща с Стефан Димитров била за да получи информация по дело за подкуп срещу Мирослав Найденов от времето, когато бил земеделски министър. Да се работи по този случай, който съм възложил по надлежния ред. Прокуратурата по времето на Гешев обаче смачкала делото, твърди Рашков. Но срещите с баща и син Димитрови ставали все по-многобройни. Но вече заради изборите, които през 2022 година бяха проведени два пъти. Тези лица бяха изключително подробно запознати с обстановката около изборите в Хасково. И за първи път от години назад бяха открити списъци с 28 000 души, подготвени с сумите, разбира се. Рашков обясни снимките, на които е с Стефан Димитров, като част от отбелязването на негов личен празник. И да правите проблем тук, парламентарен, че имам рожден ден и че са дошли стотина човека на рожден ден в Министерството. Просто губите парламентарно време. Лицата Мартин Стефан Димитров и Стефан Маринов Димитров са посещавали Министерство на финансите. След депутатски въпрос от Министерството на финансите изпратиха и справка дали и колко пъти Стефан и Марин Димитрови са влизали във ведомството. Официални данни за тях няма, пишат оттам. Арестуваха журналиста от сайта Bird.bg Димитър Стоянов. Той е задържан за 24 часа заради това, че заплашил с пистолет мъж в софийския квартал Хаджи Димитър. В казуса се намеси и шефа на НАП Румен Спецов, след като се разбра, че мъжът, към когото насочва пистолет Стоянов, всъщност е служител на данъчните. Благойци Целков сега с повече информация за това. Благо, какво точно се е случило? Добър вечер, Христо. Все още не е ясно какво точно се е случило, тъй като версиите се разминават. Но новината от последните секунди е, че Димитър Стоянов току-що си тръгна от Пето районно, където беше задържан на късноснощи. Той отказа да коментира случая. Това, което знаем до момента. Излезе малко по-рано през деня видео, 13 секундно, разпространено от МВР, на което се вижда действително как Димитър Стоянов насочва пистолет към друг мъж. По-късно в казуса се намеси Националната агенция по приходите, която потвърди, че става въпрос за техен служител, срещу когото е било насочено оръжието. Оттам допълниха, че това, което те знаете, че спора е възникнал заради паркомясто. Друга история обаче разказа в своята социална мрежа, в своя социален профил Димитър Стоянов. Там той показа снимки от ранявания по главата си, но разказа и друга история и твърди, че е нападнат от мъжа пред магазин. По-късно неговият адвокат Николай Хаджигенов поиска от съда да бъде прекъсната мярката за задържане. Съда потвърди, че Стоянов е бил задържан по надлежният ред. Ето и какво всъщност чухме в съда от защитата и прокуратурата. Вижда се как Митко и съпругата му върват по тротуара и се вижда как някой ги напада агресивно в гръб. Вижда се как той посяга към оръжието си. Димитър Стоянов взима правилното решение. Той не се бие. Обръща гръб и тръгва, т.е. взима решение бягай. И следващия момент, доколкото нападението продължава, той взима решение да го прекрати, забележете отново бещети. Толкова по въпроса, жалба ще подадем срещу частта на която заповедта се счита, че е законосъобразна и с това ще приключим. Съдът прецени, че заповедта е създадена, съставена по надлежния ред от надлежен орган в законоустановената форма, поради което я потвърди. Съда разпореди господина да бъде освободен незабавно, доколкото изтича срока за задържането му по ЗМВР, който е 24 часов срок. Съдът остави в ареста обвинената за убийството на Пейо Пеев Габриела Пеева. Тя заедно с майка и Красимира Трифонова са заподозрени, че са удушили Пеев, а след това са запалили тялото и автомобила му. Иван Кънчев, включваме с развитието на тази тема сега. Иване. Здравейте, Габриел Пеева и нейната защита поискаха от Софийския градски съд мярката и за неотклонение да бъде превърната в домашен арест. Съставът обаче не прие факта, че е завършила висшето си образование в чужбина и здравословното ѝ състояние за достатъчен мотив. Тя не присъства в съдебната зала, но пък ту дойде нейната баба и Велико Минков, който твърди, че е баща на едно от двете деца. В началото на годината Габриела Пеева и майка и Красимира Трифонова удушават Пейо Пеев автомобила му, твърди прокуратурата. Бабата на Пеева все още не вярва. Те са невинни. Те не са убивали никой. И моята внучка не е убийца. Тя е прекалено възпитана
Изуча се и аз не съм възпитала убийца. Според нея причината за случая е в Пейо Пеев. Единственото нещо, което не съм направила, е да бях ги научил да се пазят от лошите хора. Пред съдебната зала дойде и Велико Минков. Той твърди, че второто дете на Габриела е от него. Сега и двете деца са при родителите на Пеев, защото преди смъртта си той ги е припознал. Дали твърденията за бащинство на бившия депутат Минков ще се потвърдят, ще стане ясно до 7 май, когато ще са готови ДНК тестовете. Много добре обгрижено, много добре си разтепане по моите наблюдения. И настоя в никакъв случай да не отиват в ръцете на обвинената. Вероятно ще иска да бъде под домашен арест, вероятно може би ще иска и нашия 7-месечен син да го гледа там, което за мен, според мен, е абсолютно неприемливо. А Габриела да се върне в дома си не само заради децата, но и заради здравословното и състояние поиска защитата. Габриела Пеева е невинна, само това мога да кажа на този етап. Заседанието беше относно единствено само мярката за неотклонение и искането от наша страна на защитата за изменение на мярката за неотклонение. Така че случая продължава, търпи развитие. Съдът не прие това и се довери на доказателствата, представени от обвинението. Към настоящия момент, както и съдът постанови, а не се разколебава това първоначално предположение, че именно Габриела е съпричастна към извършването на убийството на Пейо Пеев. До сега са разпитани свидетели, изготвени са биологични, ДНК, технически и съдебно-медицински експертизи. Открита и косъм, паднал по време на убийството в колата, твърди прокуратурата. Този косъм, който е установен, че именно на обвиняемата Габриела Пеева, е установен върху дрехите на убития Пейо Пеев. Предстоят още разпити, за да се установят отношенията между Пейо Пеев и Габриела Пеева. За новините на Нова, Иван Кънчев. Прокуратурата готова с обвинителния акт за смъртта на Ани Явор на 8 май миналата година. На подсъдимата скамейка ще застане Адриан Антонов, който блъсна младежите на пешеходна пътека. Според обвинението той е карал с 2 пъти над разрешената скорост. И още за мотивите на прокуратурата сега от Георги Карамфилов. Ние смятаме за доказано към този момент е, че със скорост от 106 км в час обвиняемият, управлявайки автомобил по прав пътен участък на булевард Сливница, е ударил пресичащите по пешеходната пътека Явор и Ани, в резултат на което телата на двамата пострадали са били качени на предния капак на автомобила. Прокуратурата внесе в Софийския градски съд делото срещу Васил Бошков и още 9 души, свързано с хазартния му бизнес. Обвинението твърди, че са нанесени щети за близо 560 милиона лева на държавния бюджет. По делото има обвинение за изнудване и рекет на 2 физически лица, които също са хазартни оператори. Жената на Васил Бошков, Елена, също е подсъдима. Разпитани са и длъжностни лица от Министерството на финансите. Преценявайки съвкупността от доказателства, сме счели, че към момента са налице горни доказателства и сме изготвили обвинителен акт срещу 10 лица. 4 от тях са длъжностни лица от вече закритата Държавна комисия по хазарта. 2 от тях са вземали длъжността председател на комисията, един е бил директор на дирекция, един е бил експерт в комисията. Общата щета, причинена с деянията извършени длъжностни престъпления, е над 500 милиона лева незаплатени държавни такси с 4 търговски дружества хазартни оператори. По делото са разпитани над 250 свидетели, обвинителният акт е над 3000 страници. В опит да се овладее ситуацията с нарастващия брой случаи на коклюш, променят вакцинационния календар на бебетата. Обмисля се вместо на втория месец новородените да бъдат вакцинирани с първа доза на месец и половина. Проблем обаче остава намирането на ваксини, най-вече за възрастни и бременни. Към момента в търговската мрежа има налични 650 ваксини, а в петък се очакват нови 2000. Аптеките обаче са общо 3200, което означава, че не може да бъде доставена ваксина навсякъде. Сега още за мерките на държавата за ограничаване на заболяването от Анна Карадакова. Добър вечер от Народното събрание, където днес беше изслушан здравният министър в ресорната комисия. Паралелно с това заседава и Националният експертен съвет за имунизация, след който всъщност максимум до утре ще стане ясно дали наистина първата доза от ваксината срещу коклюш ще се поставя 2 седмици по-рано. Но дори това да се случи, през 45
45 дни, първите 45 дни от живота на новороденото, защита за бебетата може да дойде от майката, именно чрез вакцинация в третия триместър, каквато препоръчат експертите. Такава се прави и в 19 държави. На този етап обаче ваксината за бремени няма как да бъде безплатна, казват експертите, а в аптеките е дефицитна. И тъй като се очаква и след петък дозите да не стигнат, здравните власти търсят начин да осигурят бърза писта за още дози. И нещо много важно. Министерството на образованието има готовност да организира обучение от дистанция за паралелките, в които е необходимо и има заразени от коклюш. След скока в броя заразени с 50% за седмица и двете новородени с коклюш изгубили живота си, служебният премиер събра здравните и образователните власти. Трябва да реагираме и то бързо да реагираме. Срещата завърши с идея имунизационният календар да се промени и първата доза за коклюш да се поставя по-рано. Не на 2 месеца, а на 1.5 месеца. Сега не е кой знае какво, спесяваме 2 седмици, обаче тия и двете деца са точно в тая група. Министър Кондова обаче ще разпише окончателно промяната, ако и експертният съвет по имунизации я подкрепи. Прогнозата за сега сочи, че с коклюш следващите месеци може да са хиляди деца. За да имат най-малките защита и в първите дни от живота си, се препоръчва бъдещите майки да се имунизират в третия триместър. Но за тях подсигурени ваксини при джипитета няма. Еми нека пък държавата да се раздвижи и да направи тези ваксини. Не е осигурена безплатно. Няма как да осигурим безплатно това на този етап. Личните лекари настояват и да могат да назначават безплатен PCR тест по здравна каса. Имам суспектно дете, на което майката отказа да плати парите, за да може да се изследва. Ние не можем да ги задължим. За сега безплатни изследвания се правят само в столичната РЗИ и в Центъра по заразни и паразитни болести, но при определени условия. Деца с тежко протичане, хоспитализирани деца, при които диагностиката още не е направена, заболели от регистриран епидемичен зрив, организиран детски или ученически колектив. В останалите случаи тестването за коклюш става в частни лаборатории, където цената му започва от 60 лева. Здравната комисия излезе с решение, което да е крачка напред към безплатно тестване в бъдеще. Това решение позволява на министъра на здравеопазването при осигуряването на необходимия финансов ресурс, допълнителен трансфер от средства от държавата към Националната здравноосигурителна каса за осигуряването на безплатни такива тестове при преценка от тази необходимост. За новините на Нова, Анна Карадакова. Още за мерките и как да се предотврати епидемия от директора на Националния център по заразни и паразитни болести професор Ива Христова след минути в интервюто в новините. Енергетици, работещи в Мина Марица Исток, протестираха и внесоха декларация в Народното събрание с искания за предотвратяване на ангажиментите на България за либерализация на пазара на ток. Енергетиците искат страната ни да убеди Европейската комисия да спре да плаща квотите за нетни емисии, а за сметка на това да обещае, че за 1 година ще инсталират филтри, които улавят въглеродния диоксид от комините на централите. Провал на първото заседание на Временната парламентарна комисия за Турски поток. Тя беше създадена по искане на Продължаваме промяната, Демократична България, а целта е разкриване на всички обстоятелства около реализирането на проекта. Депутатите трябваше да изслушат Теменужка Петкова, която беше министър на енергетиката в периода на строеж на газопровода. ПП, ДБ поискаха на депутатските въпроси да отговорят бившият посланник в Русия Илиян Василев, както и организацията Български елфи, която разпространиха документите. Изтезания, жестоко, нечовешко или унизително отношение и наказания. Сериозни проблеми с независимостта на съдебната система и корупция в управлението. Това са само част от изводите от доклада за България на Държавния департамент на Съединените щати за правата на човека за 2023 година. В документа се казва, че има достоверни данни за престъпления и насилие, мотивирани от антисемитизъм, както и престъпления срещу хомосексуални лица. Докладът все пак отбелязва, че правителството е предприело стъпки за идентифициране и наказване на длъжностни лица, които може да са извършили нарушения на правата на човека. Според Вашингтон обаче тези действия често са били недостатъчни. Сътрудник на крайно десен германски евродепутат беше арестуван по подозрение за шпионаж в полза на Китай.
Мъжът е обвинен, че е споделял информация за преговорите в Европарламента с китайското разузнаване, съобщиха от германската прокуратура. Той също така е предоставил информация за китайски опозиционери, живеещи в Германия. Заподозреният е бил арестуван късно с нощи, часове след като трима германци също бяха задържани за шпионаж в полза на Китай. Те предоставили на Пекин данни за технологии, които могат да бъдат използвани за военни цели. TikTok е застрашен от огромни глоби и евентуална принудителна забрана от Европейския съюз заради приложението TikTok Lite. Санкциите могат да достигнат до 6% от годишния световен оборот на доставчика. TikTok Lite е допълнително приложение, което възнаграждава с пари и ваучери за пазаруване най-активните потребители. За сега то е активно само в Испания и Франция, но според Европейската комисия има сериозни рискове от пристрастяване. Регулаторите са дали срок от 48 часа, в който трябва да бъде изготвен доклад за безопасността на приложението, а представители на социалната мрежа ще трябва да излязат с изявление за ползите му. 10 души загинаха при сблъсък на два военни хеликоптера в Малайзия. Инцидентът е станал по време на летателна тренировка. Говорител на пожарната служба потвърди смъртта на всички на борда на двете машини. Видеоклипове, споделени в интернет, показват как няколко хеликоптера летят ниско в формация над военноморския стадион Лумут по време на репетиция преди празненствата по случай Деня на отворените врати на военноморския флот през май. Вижда се как един от хеликоптерите се удря в задния ротор на друг хеликоптер, в резултат на което двете машини се завъртат и се разбиват. Завършваме с една чудесна новина. Екипът на Нова с ново попълнение. Репортерът на Здравей България Василена Гръбчева роди момиченце. Малката Виктория проплака в болница Токуда, а щастливите родители благодарят на доктор Сузана Нашар и нейния екип. Такива бяха по-важните и любопитни теми днес. Останете с Нова. След спорта и времето продължаваме с интервюто.